Над 100 мълчугани от Добрич са изпратили писмо до дядо Коледа тази година. В тях децата обясняват колко са били послушни и отправят своите желания и вълнуващи послания към добрия старец. Един от тях е Кристиян Венциславов от Добрич. Аз съм на 8 години, уча в Любен Каравелов и съм втори в клас. Кой ти помогна при написването на писмото? Ами мама. И какво написа в него? Разказа му, че си добър ученик, че много слушаш или? Много послушен ти. Много послушен. Аз познах май. Да. И какво поиска дядо Коледа да ти изпрати? Ами, аз поисках да ми изпрати PSP. Подаръкът ми. Подаръкът ми е PSP. Малкият Криси е получил отговор от дядо Коледа. Ще ни прочетеш ли какво той ти е написал? Мъничко от писмото му. Да. Слушаме ти. Мило мое детенце, ние с теб се познаваме отдавна. Пишем си писма, аз ти нося коледен подарък. Като добър твой дядо, всеки път съм ти давал съвети да бъдеш умно и добро дете. В писмото добрият старец отправя своите съвети към детето. Да се усмихва повече, да казва извинявай, когато трябва да помага на човек в беда, да споделя радостите си. И явно Кристиян е изпълнил заветите на дядо Коледа. Затова на бъдни вечер по телхата в дома си е открил желания подарък. А той кога го е оставил по телхата? Ами на бъдни вечер. На бъдни вечер по телхата имаше от дядо Коледа PSP? Да. Какво ще кажеш на другите деца за следващата година? Какви да бъдат, за да получат подарък от дядо Коледа? Да бъдат послушни и да са здрави и винаги да получават частици.